Вечер, скъпи приятели! Толкова съм щастлива да ви видя, защото темата, по която ще говорим тази вечер, не е нито за пари, нито за любов, нито как да се издигнем в обществото. Темата е мъдростта. И това, че вие сте тук, показва, че вие сте онзи един златен процент, който ще преобърне света към добро. Благодаря ви още веднъж. Повечето от вас ме познават, защото не е първата ни среща. Казвам се Ганета Сагова и съм главен редактор и издател на списание 8. Другото ми име е Амбър. Издадохме миналия месец брой номер 200. И поглеждайки назад, видяхме през колко трудности сме преминали, колко предизвикателства, но никога не се отказахме. Дори когато след COVID в редакцията буквално бяхме аз и една стажантка, никога не се отказахме. Защо? Това е най-честият въпрос, който получавам. Откъде събираме толкова сила и толкова идеи да продължим? Ами, смея да кажа с ръка на сърцето, че това се случва благодарение на двама титани на духа, на моя духовен учител Ваджра Гуру Йоги там, и Елязар Хараш, които ще видим след мъничко. Но преди това, запленена от вашето присъствие, пропуснах да кажа имената на нашите прекрасни музиканти, които ще бъдат с нас тук цяла вечер и наистина свалят небесата сред нас. Това са Пресияна Маркова, Петър Йорданов Пъни, Николай Ом и Константин Кучев. Имаме отново възможност да им се насладим и наистина да изживеем магията на музиката, без която животът наистина е много скучен. Но сега ми се иска да посрещнем Ваджра Гуру Йоги там и Елязар Хараш с вашите аплодисменти. Да. Най-напред предлагам Елязар Хараш като домакин, човек от Варна, да открие нашата божествена среща. Избрах тази среща да бъде за мъдростта. Не избрах най-дълбоката мъдрост на старците, защото има дълбоки истини, които са нещо като убиец за неподготвените. Най-страшното нещо в света е истината. Не е злото, не е доброто, не е древното зло, а истината. И затова днеска на средно ниво, но пак много важни неща, а след време, ако трябва, и на по-дълбоко ниво. Така, започвам с учителя. Светът, в който живеем, не се основава на произвол и случайности, а на абсолютна мъдрост. Ние имаме кармически връзки. Как ще се разрешат те? С божествена мъдрост. Който иска да стане мъдър като Бога, ще мине през такива страдания,
които умът му не е сънувал. Тук искам да кажа, любовта и доброто са лесния път, пак са трудни, но е лесния път, но мъдростта и истината са изключително тежък, много тесен път. И мъдрецът прави грешки, но лесно ги оправя. Мъдрецът знае защо постъпва така или иначе. Обикновеният човек не знае. Ще кажа нещо за мъдростта на Аполоний Тиански. Мъдрият е вкусил от храната, която е в душата му. Той се храни с божествената си същност. Истинският мъдрец практикува съкровенното. Той практикува Бога. Няма друга практика, няма друга техника. Просто любов към Бога. Чист ли си, древно око бди над тебе. Основата на живота е чисто търсене на истината. Мъдростта принадлежи на хора с принципи и с душа. От Словото започва промяната на всяка съдба. Словото е живот в Бога, а не в света. Казва, аз пия само един еликсир. Еликсирът на истинската любов. Атлантска мъдрост. Внесъл съм днеска и някои така тънки поговорки, които много неща разкриват. Добрата птица лети уверено в мъглата. Когато говориш истината, ти не си във времето, а в духа. Истинският човек не е нито светлина, нито тъмнина. Той е чиста тайна. Бог се съчетава само с този, който има сияещ разум. Човекът се стреми, а цветето ухае. Истинският разговор е проход към дълбокото. Истинското знание е незабележимо. Може да е близко до тебе и да не го забележиш. Мъдрият живее несътворено в тялото си. А ако си овладял себе си, съществата на мрака са без значение. Мъдрият е неопределена яснота. Това са все атлантите. Ако искаш да опазиш една тайна, не я казвай на никого. За да правиш добротата, трябва да се от безкраят. Когато едно нещо е постигнато много трудно, то се остава всякога твое и никога не се губи. Тайната на живота е изгубената древна пълнота, целостта на човека. Това е грехопадението. Човека не е цял. Истината всякога помага тайно. Мракът не може да понесе вдъхновението на истинския човек. Когато водата стигне над главата, атлантите казват горе ръцете. Внимавай какъв навик се създаваш, защото той може да те унищожи.
в пътя към тайната тъмнината изчезва. Индианската мъдрост. Когато проникнеш много дълбоко в себе си, стигаш до безкраят. Ние сме създадени от това вещество. Бог, учителя ни е от безкраят. Разбира се, има и нещо по-дълбоко мистерията. Без любовта на света щеше да е вечна зима. Не забравяй, че любовта е слънцето, което прогонва лошите духове. За духовния път е нужно остро, всеотдайно внимание. Научи се с действията си, казват индианците, да създаваш цветове. Светлите мисли са стари птици, които са приятели на нашето сърце. Ако вечер те тормози тежък дух, стани и създай в себе си, в сърцето си дъга. В тази лекота ще останеш сам, защото тежкият дух не разбира тази лекота. Но съм така. Тук, между другото, се сещам, Дзен казва много просто, с едно изречение. Дзен, това е бъди истинската си природа, а тя вижда лекота във всичко. В нас е лекота във всичко. Няма значение колко е голяма трудността. В нея има вътре в нея лекота. Казват индианците, намери се дума, която е сила, и се съхранявай в тази дума. Тази дума е пазител. Излъчващата любов е най-действащата целебна енергия. Когато твоят приятел умре, тогава срещите стават дух с дух. Говорът продължава. И да умре и да не умре приятелят, той е винаги дух. Цветята имат лъчисти сърца. Животните са нашето училище. Да, има същества с зла сила, но ние се движим към свещеният си баща. Това е без значение. И тук може да се преведе така. Когато има опасност, просто не я храни. Мисли за Бог, за любовта, за хубавите неща. Не храни опасността, за да не я образуваш. Казва един индианец, аз искам да зная дали можеш да стоиш с моята болка или с твоята, без да се опитваш да я криеш или да я намаляваш. Това е любов. Аз искам да знам, казва, какво те държи отвътре, когато всичко около тебе се разпада и се руши. Бог в нас е абсолютно недосегаем. Освен в това, в нас има нещо по-дълбоко от Бог и подготвяме 3 книги за Абсолюта, както и да е. Така че нищо не може да ни унищожи. Ние сме по-дълбоки и от безсмъртието.
Ако тревичката се справя с бурята, тя е по-силна от бурята. Тревичката, това е твоята финна сила, която е в сърцето ти. Африканската мъдрост. Ако имаш търпение, ще видиш очите на Охлюва. Ако отидеш до потока и се вслушаш, ще чуеш кашлицата на рака. Това е слух от друг свят. Сещам се, около учителя, около носа му се завъртяла една пчеличка и той казал: да, идете на първия кошер, там няма вода. И точно там нямало вода. Това е всеобхватно съзнание на любовта, всепроникващо. Истината те държи по-чист, отколкото сапуна. Има такива, изглеждат малко на шега, но такива са. Правилното слово има по-могъща сила от всеки амулет. Беше ми мъчно, че нямах обувки и тогава видях един човек без крака. Когато човек ръждясва, това е по-лошо от желязото. Една странна поговорка. Полската мишка яде просо в стомаха на черната кобра. Тя е вътре, но е спокойна. Просто някой може да го нарекат даже нахалство, но тя си живее вътре. Ако имаш търпение, ще обелиш кожата на мравката. Преведено, търпеният се възнаграждава. Когато ти е тежко, усмихвай се. Това е победа. Усмивката е дух, душа. Това е победа. Ако имаш усмивка, ще се опазиш от всяка буря. Усмивката е преди бурята родена. Когато имаш слънцето в себе си, тъмнината вече не е враг. Котката не чете книги, тя знае какво да прави. Тя не пита. Спокойното море не създава опитни моряци. Ако една мишка се присмива на котката, тя определено има резервна дупка. На магарето медът му се струва без вкус. Какво разбира крокодила от аромата на розата? Мъдрецът не върши нищо, но го изпипва. Маймуната казала на човекът: не се отклонявай от себе си, да не се качиш пак на дървото. Има хора, които ако възкръснат, това ще бъде траур за тях, трагедия. Индийската мъдрост. Аз съм дух, не се нуждае от вяра и безверие.
Духът е винаги. Никаква смърт и проблеми не могат да влязат в тишината на мъдреца. Изследвай кой съм аз. И в дълбочината ще откриеш, че ти си нищо. Никой. Този въпрос няма отговор, защото аз няма. Има само велика безкрайност и мистерия. Когато реката се завърне в океана, в източника, разтваря се и изгубва името си. Когато истината в тебе прави нещата, няма проблеми. А когато егото действа, всичко е проблем. Ти си онова, което сам търсиш. Бог не се крие. Ако ти не виждаш Бога, значи гледаш в друга посока. С дума не може да се предаде истината. Тишината я предава. Това е учението. Ако умът е под контрол, той не може да те безпокои. Когато си изцяло любов, карма няма. Никой не знае как са направени тези клетки на очите. Това творение е изпълнено с тайни. Това, към което си всеотдаен, ти дава сила. Когато си спокоен и дълбок, шумът е мелодичен. Всичко, което е нужно, е правилно разбиране. Болката е Бог, който ти призовава към себе си. Истинският учител разрушава вселената на ума. Ако вашето внимание е напълно съсредоточено в Бога, вашата работа извършва Бог, а не вие. Когато дълго повтаряш Божието име, нищо не може да ти влияе. Само разбирането няма да ви помогне. Необходимо е божествено виждане, което е от самия Бог. Когато сте в единство с Бога, можете да влизате в сърцето на всички неща. Когато розата цъфти и когато увяхва, това е все Божията милост. Лечебното страдание срещу страданието, лечебното средство срещу страданието е да престанеш да мислиш за него. Страда лишеният от истинско знание. Всичко, което става, става по Негова воля. Тревоженето е безполезно. То никога не помага.
Ако не се подаваш на лошите мисли, те ще изчезнат, ще угаснат. Просто не ги мисли. Тибетската мъдрост. Проблемът проистича от начина на мислене. Ако имаш гняв и омраза, ти имаш вътрешни врагове. Имаш вътрешни врагове. И тогава напразно ще унищожаваш външните врагове. Те пак ще изникнат. Всяко прераждане ще те намерят. Отдаденият на пътя става неуязвим за света. Чистото съзнание превъзхожда мисловния процес. Състоянието блаженство е родено от сливането на яснота и безпределност. Само позналият истината може да говори истината. Всички трудности са наставници. Блаженните са далече от всички спорове. Те нямат такава способност. Върховният дар, който ни е даден, е самата усърдна духовна практика. Това, което правим. В мълчанието се крият истинските думи. Правилното ръководство произлиза от истинското знание. Изгарянето на човека, става въпрос за смъртта, прогонва демоните на смъртта и спъжда ги от умрелия, защото огънят е силен дух. Който познава истината, никога не изпада в нисши състояния. Страхът произлиза от лоша карма и той трябва да се замести с любов към Бога. Само контролът на ума дава господство и отстранява тежките влияния, които произлизат от илюзиите на света. Тибет казва, че истината е скрита в абсолютно всички религии и учения, но само избраните я узнават. От това, което практикувате, зависи вашето бъдеще. Аз вчера за малко ще се отклоня, още малко. Казах, че въздуха е същество. Въздуха е духовен. И дълбокото дишане е връзка с висш свят. И има една дълбока степен на дишане, която се домогва до истината. До самия Бог и до агарта и така нататък и така нататък. Чисто дълбоко дишане. Голяма тайна. Всеки по необходимост трябва да вкуси от това, което е направил в своето минало.
Хората са завързани от своите мисли и затова те са влезли в застоя. Не от света, не от събитията на света, от своите стари мисли и навици. Те не са позволили други гледни точки. Освободи се от болестта и терора на нисшето земно съществуване. Презрението на посветените е по-мелодично от похвалите на глупака. Тибет казва, че ако някой се стреми към щастлив живот в този живот, какво ще постигне? Прераждане в по-ниш живот, падение. Ще го кажа по друг начин, целта е истината, а не щастието. Говорил съм, щастието е погрешна цел. Към края ще завърша с суфи мъдростта. Мъдростта на мъдреца не е от книгите. Истината го е направила мъдър. Има думи, които даряват душа. Съдбата се променя с всяка твоя промяна. Така че това, което е писано, отпада. Въпросът е дали можеш да направиш промяна. Промяна на навика, характера. Тогава няма значение какво са писали звездите. Самия Бог не е разкрил и на Христос с каква своя мощ прави всички чудеса. Защото само Той ги прави. И как Бог го е възкресил, Той също не му е обяснил. Бог просто прави нещата. Един единствен прави чудесата. Няма втори. Няма друг действащ, освен Бог. Здравото тяло на човека може да донесе тежка карма на човека. А болното тяло може да донесе големи блага за неговата душа. Бог наистина е навсякъде. Бог решава кога да отговориш правилно на един човек и кога не. Има причини. Но ние не виждаме Бога и Неговите действия, ако не сме осъзнати. Когато суфи е ядосан, Сатана бяга от него, защото гневът на суфи е от Бога, а не от неговото его. Не общувай с този, който не може да ти помогне след смъртта. Защото истинските връзки продължават. Те не са само тяло и тяло, а те са душа и душа. Истинското познание е Божие дело, а не човешко. Тези, които се отклоняват от Бога и от истината, разпиляват себе си в тежки паднали прераждания. Това беше за днес, защото исках да бъда кратък.
По принцип би трябвало сега да имаме почивка, но виждам, че като че ли не сте много уморени. Добре. Да се направи тогава една почивка, докато... Ако сега имате въпроси, примерно един-два въпроса, можем да оплатим времето, а след това ще ви помоля всеки един от вас да влезне в Facebook страницата на Списание 8 и да зададете своите въпроси в месенджера като съобщение, защото имаме предвидено достатъчно време за отговаряне на въпроси след представянето на Бори Агитал. Също така, отвън има един щанд на Списание 8, където може да напишете въпросите на ръка, ако не ви се занимава да влизате в Фейсбук. А сега някой смелчак, ако желая да зададе въпрос. Аз съм екипан. Ами ще слушаш и ще го писареш и ще го преда. Код не имало доста време, доста когато ти не прави болна как. Така да разбере това, което описва кодове, дали е истинско и е побъжи си обичен. Въпросът е, когато човек прави някаква духовна практика, как да разбере дали е истинско или става въпрос за някакво въображение. Има два момента. Когато се прави практика, каквато и да е, не гледаш резултата, просто практикуваш с любов, с постоянство, с търпение. Когато трябва, Бог ще подскаже дали това е практиката. Другия момент е, когато практикуваш правилно, имаш пълнота. Както като взимаш важно решение в живота си, дали е правилно. В правилното участват в пълнотата. Ум, сърце, воля, душа и дух. Ако едно отсъства, няма пълнота и нещо липсва. Не е правилно. При голямата пълнота, нещата са правилни и Бог дарява тази пълнота. Понякога след многобройни практики. Там някъде имаше също един въпрос. Извинявам се. Hello. Здравейте. A very, very happy evening. Много се радвам, че сме тук. I have to apologize that after so many years been to Bulgaria, Трябва да се извиня, че след толкова години посещение в don't България, speak Bulgarski. все още не говоря български. But when we talk about spiritual practices, there are 84,000 ways. Когато говорим за духовни практики, има 84 000 различни начина. So first is you have to know the technique or the path. Първо трябва да познаваш добре техниката или Whether пътя. you're on the path or you're on the path with paths. И трябва да знаеш дали вървиш по път с път или по път без път. So whether you are progressing well or not, then the teacher is very, very important. А дали правиш напредък в практиката си,
тогава е важно да имаш учител. And for you yourself, just check how attached are you За себе си трябва да проверяваш to the колко world. си привързан към света около теб. When you're attached with your proudness, with your self-centered desire, Ако си привързан към света и има you're attached with егоцентрично your ego, желание attached with your anger, и сте привързани към вашия гняв, then most probably you need to really check with your teacher or Най- technique. най-вероятно трябва да зададете тези въпроси на вашия учител. За... When you are progressing, you have less and less attachment Като напредвате в духовните си практики, имате все With your по-малко anger, привързаности that към is гнева, например. minimize, Тоест той намалява, dissolving. разтваря се. I think this can be one indicator. Това може да бъде един от индикаторите, който да ви показва, че сте напреднали. And if you're on your spiritual practice, И ако правите своите духовни практики, check how much is your love. проверявайте колко любов имате в себе си. How much is your love for the world? Колко любов имате за света, към света. Or you check how much is your wisdom for truth. И проверявайте колко мъдрост имате. And check how brave are you to walk the path. И също може да проверите колко сте смели да продължавате да вървите по пътя. Are you brave enough to give away your blood, your body for freedom, for the Достатъчно spiritual freedom? ли сте смели, за да дадете и живота си, Well, и these are some кръвта си indicators, okay? за духовният път? Yeah, Това са различни стадии на практика. yeah, because this spiritual path can be very religious. You are reciting some Може да holy вървите names, по различни духовни Yeah, or пътища, you're doing религиозни breathing пътища, да techniques, you're повтаряте doing some имена на meditations. свети, Yeah, 84,000 paths. So или да практикувате just, нещо share друго, some както very преди general малко way казахме, to 84 000 your различни начина има. Просто това са няколко начина, по които може да оцените практиката си. hope that helps. Ако трябва с едно изречение да го кажа, всяка практика с любов е правилна. One more question. Там някъде имаше още един въпрос. Ако няма, бих искала аз да задам един въпрос. По време на тези мъдрости, които чухме, имаше една от тях, която каза, че не трябва да се преследва щастието и истината. Не е ли самата истина щастие и не може ли тя да ни кара да бъдем непрекъснато щастливи? Да. Значи щастието е наказание и един учител казва, много хора идваха при мен и търсиха щастието и намериха нещастието. Истината е блаженство. Тя е изпълнение на волята Божия, а щастието е изпълнение на своята воля. Много хора видях щастливи, които са загазили и като чуя някой, като ми каже, че е щастлив, изпитвам тайно състрадание, пак го обичам. Обаче знам, че дълго време няма да мога да му помогна. Въпросът беше, не е ли самата истина щастие?
Luca. There are many facets of truth here. Истината има много лица. A facet of truth can be knowledge. Едно от You have лицата на knowledge of истината truth. може да бъде знанието, you are познанието not за the truth. истината. Но тогава ти не си You just have истината. the knowledge of truth. Просто имаш знание за истината. You have the right knowledge of truth. Имаш правилното познание за истината. If you use to debate and you speak the truth, everything is about the truth. But Ако you are not the участваш truth. в дебат That makes a difference. и here. всяко нещо, което казваш е истина, но ти не си истината, това е разлика. But when you are the truth, Но когато ти си разлика you have the knowledge of truth, и имаш знанието за истина, the relative truth, относителната worldly truth, истина, която е на absolute света, truth. и абсолютната истина, You have the wisdom of truth. тогава имаш мъдростта за And истина. that is the true wisdom. И това е истинската мъдрост. And the true wisdom, И истинската мъдрост, you see the happiness в нея виждаш щастието, that is in you, and you are that happiness. което е в теб и ти си това And щастие. you do not rely on anything И тогава не разчиташ на нищо външно, for happiness, за да бъдеш щастлив. for your happiness. Защото ти And си that happiness самото never щастие. И това щастие не може да се променя. Много благодаря. Само за малко. Значи, ако наречем Христос щастлив човек, това е унижение. Щастливият човек няма център. Блаженният човек, блаженство при всички условия на живота. И при лошите, и при трудните. Щастливия се отчаива, но въпреки всичко, на едно място учителя казва, че щастлив е този човек, в който живее истината и светлия дух. Има и такава гледна точка, но моя съвет е пазете се от щастието, защото то ще донесе много сложен и тежък живот и после ще стане нещастие. Истината трябва да е на първо място и тогава щастието ще вагони, а дали ще го искате или не, това вече зависи от вас. Сега имаме 20 минути почивка и ви очакваме отново тук. Благодаря.
tak, dym, tak, tak, dym, tak, dżin, tak, dym, tak, dym, tak, dym, tak, dym, tak, dym, dżin, takim, tak, dym, dżin, tak, dym, ty, tak, dym, tak, dym, ty, tak, dym, dżin, tak, ty, dżin, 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 dun, dun, dun. Много благодарим на нашите музиканти. Идваме, Петър Йорданов ще останат и сега. И предстои една много интересна част с Ваджрагуру Йогитан. Искам първо да ви благодаря, че имам много въпроси, за разлика от миналата ни среща. Благодаря ви, че се отпуснахте и че бяхте така смели. Много хубави въпроси. И да помоля Ваджрагуру Йогитан да заповяда отново пред нас, да сподели от своята мъдрост. Гуру Йогитан е учител на Великото съвършенство, дзогчен будизъм или Махашанти. Когато идва в България за първи път, усеща прекалено близка тази страна и понякога се шегуваме, че той е бил българин в миналите си животи, а може би наистина е така, може да го попитате. Много обича България и често отклонява покани от други страни, защото казва, че има тук мисия. Добре дошъл, Гуру Йогитан. Ще ни бъде много интересно и приятно да чуем споделената мъдрост за мъдростта. Само да кажа, Гурутан обикаля Бали, Индонезия, Сингапур, България. Надявам се още няколко години да бъдем заедно в България, да не се измори. Хиляди ученици и да го приветстваме. Again, happy evening. Yeah? Отново добър вечер. When I first received the title for this meeting, Когато за пръв път получих темата на тази среща, wisdom, мъдрост, freedom from ignorance, освобождение от невежеството, freedom from karma, освобождение от кармата freedom from suffering, и освобождение от страданието. then it straightway came to my mind И веднага в ума ми that there's a poem that I prepared in the year 2017. Възникна едно стихотворение, което Гуру написа през 2017 година. Yeah. The dreamland of timeless crystal mind. Земята на сънищата на кристалния ум без възраст. It's about my experience in Bulgaria. И то е свързано с преживяванията на Гуру в България. And the Bulgarian spirit. И за българския дух. I'm going to share with you like in the not like a lecture, but more like a meditation.
Това, което Гуру ще сподели днес с нас, ще бъде повече като медитация, не като лекция. For suffering to dissolve, За да се разтвори страданието, for all beings to awaken за да се пробудят всички същества to the freedom of their own clarity, в свободата на собствената си яснота, for wisdom to shine without obstruction, за да засияе мъдростта без всякакви пречки, our hearts open, сърцата ни се отварят like the boundless sky. като безкрайното небе. May clarity shine. Нека яснотата засияе. May love, compassion Нека arise. любовта, състраданието възникнат. May love radiate boundlessly. Нека любовта се излъчва безгранично. Abhijampi. Or Aini. Now I'd like to invite you Сега бих желал да ви поканя to join me in a respect да се присъедините към нас three bows. и да се преклоним и да So- направим 3 поклона. I'd like to invite you, all of you, to join me in light, in peace, in love, Подканвам и да се присъедините към мен в светлина, в мир, в любов, to honor all enlightened beings, да почетем всички просветлени същества, all Bulgarian masters, всички български учители and all protectors. и всички защитници. Through offering of roses, И като правиме този дар с рози, and any other offerings you imagine както и всякакви други дарове, които може да си представите, about a gesture of respect, поклон, жест на уважение, an offering of your body, това е дар на вашето тяло, speech, реч and mind, и ум. so that truth and love may be unveiled. Така че истината и любовта могат да бъдат разкрити. So you may see the kingdom of enlightened realms. Така че да може да видите царството на просветлените същества. The image of enlightened beings Образа на просветлените and същества taste their qualities. и да опитате от техните качества. Join me, Присъединете се, release all that we hold. и пуснете всичко, което държите. Join me Присъединете се, in stepping into the unknown като пристъпвате към непознатото, with open hearts. с отворено сърце. Please join me. Моля ви, изправете се. With reference deeper than oceans, С почит по-дълбока от океаните, I call upon all enlightened beings, призовавам всички просветлени същества, radiant in wisdom, сияещи в мъдрост, boundless in compassion, безгранични в състрадание, timeless guides of all worlds,
вечните водачи на всички светове. about. Поклон. I call upon the luminous masters Прекланям се пред светлите учители of this sacred Bulgarian land, на тези таинствени български земи, whose presence, чието присъствие, seen and unseen, видимо, невидимо, anchors the flame of truth in this realm. закотвя пламъка на истината в този свят. I call upon the noble protectors, Призовавам благородните защитници, guardians of the Lion Land, пазители на лъвската земя, upholding the path of clarity които поддържат пътя на яснотата and fearlessness. и безстрашието. To each, На всеки от тях we offer the totality of our being, ние поднасяме цялостта на своето същество. body Тяло as the vessel of action, като съд на действието, speech реч as the river of truth, като река на истината, mind ум as the boundless sky като of awareness. безкрайното небе на озаряването. This threefold gesture Този троен жест we lay at your feet полагаме в нозете ви, as devotion, като преданост, as surrender, като отдаденост, as love. като любов. Thank you. Благодаря ви. Please sit down. Моля се. May our hearts Нека сърцата ни release attachment, да пуснат привързаността, fear, страха and separation. и разделението. And enter the sacred unknown И да влезнат в свещеното неизвестно with openness and trust. с откритост и доверие. May our offering Нека нашия дар awaken пробуди the seed of fearless clarity within. семето на безстрашната яснота вътре в нас Prepare our hearts и да подготви сърцата ни to enter the land of the lion да влезнат в земята на лъва and the fly of the Garuda. и полета на Гаруда. In this openness, Установете се в тишина we arrive at the gate of crystal mind, и по този начин стигаме до портата на кристалния ум, settling into stillness. установяваме се в спокойствие, Settle into stillness. установяваме се в спокойствие. Let the body soften. Нека тялото да се отпусне, Let the breath нека дъхът
flow like a gentle river. Да тече като тиха река. Let the mind expand, Нека ума се разшири, luminous сияен and unbound. и безграничен. In this presence, В това присъствие the world dissolves into clarity. светът се разтваря в яснота. The inner light begins to shine. И вътрешната светлина започва да сияе Without obstruction. без препятствие. The dreamland of timeless crystal mind. Земята на сънищата на кристалния ум без възраст. В тази мистична земя, в земята на лъва, където океаните са отвъд планините, а градовете са под вода. Когато войните на светлината се пробудят, лъвът ще изреве. Когато 1080 кристални умове се слеят, Гаруда ще полети. Let these words Нека тези думи settle се утаят without thought без мисъл, as presence. като присъствие. Listen Слушай to the space from which sound arises. пространството, от което звукът възниква. Hearing Слушане without listening. без чуване. See Виж without form. без форма. Soften your gaze. Отпусни погледа. Seeing without looking. Виждане без гледане. Feel your body Усети тялото си, resting in space. почиващо в пространството. Touch not surfaces, Не допир до повърхността, but the grease that melts all touch. а благодатта, която разтваря всяко докосване. Touching without touch. Докосване без докосване. Objectless attention. Внимание без образи. The world reflects inward. Светът се отразява навътре.
The inner radiance shines outward. Вътрешното сияние свети навън. No border, Няма граница, no separation. няма разделяне. Rest now Почивай сега in the luminous clarity в сияйната яснота of the crystal mind. на кристалният ум. Free, Свободен, radiant, сияещ, unshakable. непоколебим. And from this crystal clarity, И от тази кристална яснота we step onto the path of unborn clarity. пристъпваме по пътя на неродената яснота, Letting awareness flow freely. оставете осъзнатостта да тече свободно. Our hearts open Нашите сърца се отварят to the unborn presence. към нероденото присъствие. A light Светлина, that knows no boundary. която не познава граници. A clarity Яснота, untouched by time. недокосната от времето. Here, Тук all separation dissolves. всяко разделение се разтваря. Awareness flows freely. Осъзнатостта тече свободно. Let us call upon the timeless wisdom Нека призовем вечната мъдрост, that guides the lion, която ни напътства, the fearless Garuda, безстрашната Гаруда and all beings, и всички същества, so that clarity and compassion така че яснотата и състраданието arise together in our hearts. да възникнат заедно в нашето сърце. The role of unborn clarity. Ревът на неродената яснота. Есенция пустота сияе като взаимозависимо възникване. Пустотата не е нищо, а сияйна откритост. В нея всичко възниква. Като лунна светлина на повърхността на водата. Пустотата не пречи на възникването. Като вода, оформяща вълни. Възникването не пречи на пустотата. Един вкус, една изначална основа. 10 000 обекта, раждане и смърт, самсара и нирвана. Всички се разтварят
в един вкус. Таковост, това, което е равенство, вечно присъстващо единство. Нито чисто, нито нечисто. Единствено вкусът на това, което е. Изначалната основа е неподправена, неродена, безкрайна. Кармичната игра възниква като съноподобна илюзия. Кармата рисува сцени, бързи като нощен сън. Някои сладки, други страшни, но при пробуждане ги няма. Да опознаеш подобната на сън природа означава да се пробудиш вътре в него, в съня. Свободата разцъфтява отвътре в съня ти. Неродено, неразделимо, недуално, пусто. Това е неспирният треф на лъва. Състрадание и яснота. Нищо не се ражда, а всичко сияе. Нищо не е разделено. Множеството се проявява като едно. Недуалността се излъчва като яснота, неразделна от пустотата. Необятното небе, в което всички явления са свободни. Breathe. Дишай. Meet the clarity of the unborn, Нека яснотата на нероденото, the role of awareness, ревът на осъзнатостта the freedom of the Garuda и свободата на Гаруда rise in your heart, да изгреят в сърцето ти. not to believe, Не да вярваш, but to see, а да виждаш. not to imagine, Не да си представяш, but to awaken. а да се пробуждаш. The kingdom is not distant. Царството не е далечно. It is the indivisible presence of your own awareness. То е неделимото присъствие на собствената ти осъзнатост. And in this boundless clarity, И тази безгранична яснота we enter the gate of crystal awareness, с нея влизаме в портата на кристалната осъзнатост, where the fearless Garuda arises.
където безстрашната Гаруда възниква. Let us dwell in the infinite crystal-like space of awareness. Да пребиваваме в безкрайното кристално светлинно пространство на осъзнатостта, Where mind and awareness are inseparable. където ум и осъзнатост са неделими. Here, Тук the fearless Garuda arises. се появява безстрашната Гаруда And wisdom spreads its wings in every direction. и мъдростта разперва крила във всички посоки. Countless shining crystals appear, Безброй сияйни кристали се появяват, reflecting awareness itself, отразявайки самата осъзнатост. sparkling, Блестящи, merging, сливащи се, dissolving разтварящи се into one jewel-like mind, в един скъпоценен ум, vast, необятен, unshakable, непоклатим, free. свободен. From this crystal, От този кристал the Garuda arises. възниква Гаруда. Your awareness Самата ти осъзнатост itself takes flight, излита, fearless, безстрашна, vast, необятна, radiant, сияйна, unbound, безгранична. soar as the sky, Полети като самото небе, uncontained, безкрайно, limitless. без ограничения. The Garuda soars Гарудата лети not in your awareness, не в твоята осъзнатост, but as your awareness. а като твоята осъзнатост. This is the play of primordial freedom. Това е играта на изначалната свобода. The Garuda does not fly in the sky. Гаруда не лети в небето. It flies as the sky itself. Тя лети като самото небе. Soar with it. Полети с нея. Feel the vast expanse, Почувствай необятната безкрайност. limitless, Безкрайна, luminous, сияйна. the sky of your true nature. Това е небето на истинската ви природа. Rest now Почивай сега in this fearless flight. в този безстрашен полет. Awareness itself is freedom. Самата осъзнатост е свобода. Luminous, Сияйна, boundless, безгранична, ever free. винаги свободна. And in this luminous flight, И в този сияен полет we gently returned нежно се завръщаме on the path of integration, на пътя на интеграцията, carrying the lion's roll, като носим рева на лъва, the crystal clarity, кристалната яснота,
and the Garuda's flight within. и полета на Гаруда вътре в нас. Know that the primordial mind rests within you, Знай, че изначалният ум почива в теб. radiant, Сияен, awake, пробуден, free, свободен. let fearless soaring Нека безстрашния рев echo through silence. отеква в тишината. There's no path to walk, Няма път за вървене, no practice to hold, няма практика за задържане, no effort to make, няма усилие за правене, no fruition to grasp. няма плод за хващане. The crystal mind dreams. Кристалният ум сънува. In its dreaming, В съня си all self liberates, всичко се самоосвобождава. not elsewhere, Не някъде другаде, not later, не по-късно, here, тук, now, сега, beyond boundary, отвъд граници, beyond time and space. отвъд време и пространство. Primordially awake, Изначално пробуден, primordially free. изначално свободен. Carry this fearlessness, Носи това безстрашие, this freedom тази свобода into every step, във всяка крачка, every breath, всеки дъх, every act of life. всяко действие в живота. And in this settled presence, И в това установено присъствие you rest in the dreamland of timeless crystal mind, почиваш в земята на сънищата на кристалния ум без възраст and the role of unborn clarity. и ревът на неродената яснота. Breathe, Дишай, breathe, дишай, breathe. дишай. Thank you. Благодаря ви. May the clarity, Нека яснотата, freedom, свободата and compassion и състраданието, cultivated here създадени тук, continue to illuminate our path, да продължат да огряват нашия път, guiding each moment of our lives. напътствайки всеки момент от нашия живот, Guiding each moment of our lives. напътствайки всеки момент от нашия живот, Guiding each moment of our lives. напътствайки всеки момент от нашия живот. Thank you very much. Благодарим ви много. Благодарим
за магията, която се случи преди малко. Ако имате въпроси към Ваджрагуру Йогитан, може да ги зададете в месенджер на Списание 8. И можем да преминем към въпросите, които вече съм получила. И тъй като току-що приключихме една изключителна медитация, си позволявам да започна с Девита Сенов, който е изпитал по време на друга медитация нещо подобно. Състояние, което не прилича на нищо непознато, пише той. Всичко съществуваше само в едно безкрайно тук и сега. Усещах пълно сливане с Абсолюта. Смърт на всички сетива и тялото, и нямаше аз. Имаше само Бог, само едно живо, безкрайно знание. Минало, настояще и бъдеще се случваха едновременно. Знаех, всичко беше живо и тук. Сякаш се събудих от сън и видях, че този свят е неосъзнат сън, а аз съм вечен. Че всички хора са част от Абсолюта и са една и съща същност. Имаше чувство на безкрайна любов и блаженство. Преживяването беше силно и красиво, но и плашещо. И от тогава имам въпроси. Как да продължа напред? Духовно, но и практично, за да остана здрав и устойчив. Как да се справя с страха и усещането, че аз изчезнах, а светът е илюзорен? Може би Ваджрагуру Йогитан ще отговори. Well, first of all, Първо, as I have mentioned the previous session, както споменах в предната сесия, first of all, you have to know your technique. първо трябва да познавате добре And техниката when this си. sort of experience that you have doubt, И когато имате подобни преживявания и въпроси към тях, you have to share with your guru or with your teacher. трябва да споделяте тези преживявания само с вашия гуру или учител, Who knows the purpose of that meditation, който знае целта на тази who медитация, knows you well, който ви познава добре who can guide you и може да ви in all напътства your practice. във всички ваши практики. Yeah, so in meditation, first of all, is we have to know this meditation, where it brings us to. За медитацията, първото нещо, което трябва да знаем, къде ни отвежда. And if we are very clear, И ако имаме яснота, then that question will not arise. тогава подобен въпрос не би възникнал. Well, if you are not able to communicate with your teacher, Ако не можете да общувате с вашия учител, then maybe what I share here can be of usefulness. Maybe. това, което Гуру сподели тук, може да ви е полезно. All your feeling or so-called scary Всички ваши чувства или страхове, they are all condition arising. те се появяват в резултат на условия. So because it's condition arising, И защото е в резултат на обуславящи условия, their nature is streamlined.
Тяхната природа е илюзорна, illusory. като съновидение, Their илюзорна. essence is empty. А есенцията им е пустота. They pass. И преминават непрекъснато. So in meditation, И в медитация, so whether it is a one-pointed focus независимо дали е медитация с насочване на ума, с един фокус, with reference, without reference, с отправна точка или без такава, or it is a dynamic meditation, или пък е динамична where медитация, there is knowing, there is insight, в която има знание, има проникновение. so it's good to know about what you're doing. Та е хубаво да познавате Are you doing the техниката. samatha, Какво one правите? focus? Are you doing the vipassana, or you're doing both? Дали правите шамата, спокойно пребиваване, или випасана, активен ум? So if you're doing the samatha, Ако правите шамата, или all your experience are just experience, they just pass. They are not your този focus. спокоен ум, всички They are not your преживявания, focus. те са преживявания и преминават. Те не You are са just ваш like- фокус. Like sitting in the cafe and the car passing. People pass Сякаш by. седите в кафенето и наблюдавате по Yeah, like улицата stranger. как преминават коли и хора. Те просто минават пред прозореца. You are not disturbed by that. И това не ви That is not your влияе, focus. защото те не са вашата цел. Yeah, I think maybe this can be useful. Може би този подход Yeah. ще ви помогне. Yes. Не света ни влияе, а нашите възприятия. Това са атлантите, атлантската мъдрост. Каквито и преживявания да имате, даже и много дълбоки, те са само пътека. Човек трябва да преживее прасъстоянието, андрогина, целостта. Завръщането в андрогина е унищожение на космоса и на света. Тук няма никаква самота, никакъв страх. Само величествена пълнота. Преживяха много пъти, но искам друго да кажа. Дълбоко в ядрото на мистерията няма даже акаша, етер, даже и Бог. Само Абсолюта. Той точно затова е непознаваем, неведом, понеже е отвъд всичко. Но тази велика пълнота е родена от Него. Самотата умира завинаги. Има уединение. Единният. Той е върховният. Единен. Ние сме по-дълбоки от всички преживявания, но трябва да се върнем в това прасъстояние. Андрогина. Великата цялост. Още един въпрос към Елиазар Хараш. В една от лекциите си казвате, че истината е по-дълбока от Бог. Какво е Бог и какво е истина? Истината е родена в мистерията и древността, когато Бог още не е бил. Истината е сърцевината на Абсолюта. И човек може да търси Бога до някъде да го познае, но ако не познае истината, ще изгуби и Бог и себе си. Истината е върховна мярка. Не е религията. Даже в дълбок сън няма Бог, няма пол, няма име. В дълбокия сън е едно красиво преживяване, но то още не е осъзнато. Но на дълбоко ниво, в пълнотата, има само върховният
незнаен, за който правим 3 книги в момента постепенно. Той, макар че е над единството, той е по-дълбок от любовта, по-дълбок от Бога, но е слязал надолу, за да стане достъпен, защото той е много повече от любов. Но за да стане достъпен е станал любов, но тази любов трябва да ни заведе в изначалната мистерия на върховната пълнота. Там просто нищо не можеш да кажеш, нищо не можеш да преживееш. Това е прасъстоянието преди всички преживявания. Това е нещо, не може да се обясни, защото тогава е нямало слово. Това е преди словото. За сега. Какво е Бог? Бог е... Първо трябва да намерим своя висш аз, после Бог, после своя учител, който е и да минем, и да заминем нататък, и да се върнем в абсолютната родина, прапроизхода. Бог е само посока, но целта е върховното същество, абсолютът. Това е океан без брегове. Или както Дзен казва, гора без дървета, море без вълни. Това е нашата изначална същност и ние сме по-дълбоки и от душата си, даже от духа си, но Бог е станал дух, за да е достъпен. Но ние сме искри от абсолюта. Искрата е есенция на духа. Ние сме много по-дълбоки от дух и душа, но това е друга дълга тема. По-дълбоки сме от Бог, но минаваме през Бога, защото Бог е посока, правилна посока. Истината е по-дълбоката посока и мистерията е нещо изключително. Само да кажа, има загадки, тайни и мистерии. Мисля, че може би съм го казвал. С загадки се занимават учените хора. Трябва да има нещо да се забавляват. С тайните се занимават духовните хора, а с мистерията божествените хора. Но над божествените хора има 3 степени по-дълбоки. Всичко е път. Бог е любов, за да е достъпен, но има по-дълбоки неща от любовта. Но те са за сега скрити. Ваджрагуру йоги там. Какво е истината и какво е Бог? Right. In Buddhism, В будизма, in Christianity, в and all the християнството religion, maybe they have и във very всички different религии, definition of God. може би има различни дефиниции за Бог. Maybe we can call God wisdom. Може би може да наречеме Бог мъдрост We can call God unconditional love. или безусловна любов, We call God just. или пък справедливост. We call God truth. Можем да го наречем истина. We call God that is everything. Можем да кажем, че Бог е всичко. We can say God is not this, is not that. Можем да кажем, че Бог не е това или не е онова. We can say God is in you. Можем да кажем, Бог е в теб. So there are many ways that we can look at God. Има много начини, по които можем да It гледаме на depends Бог. on your eyes. Зависи от очите, които използваме. With the human eyes, С човешките очи, then you are always in the dualistic state of mind. които са винаги в дуализма, Then
God is like the Almighty, the all, И тогава Бог the е one who control всемогъщия, all, you know. този, който може всичко. So, if you are in the holy eye, Ако сте с очите Eyes of the на райските holiness. същества, then for you, God is divine. тогава за вас Everything Бог, divine is Бог е God. божественото. For those who are self-awakened, За тези, които са се pробудили сами за себе си, God is not this, not that. Бог не е нито това, нито онова. At the same time, God is everything. И същевременно Бог е всичко. So for those who are self-awakened, За тези, които са се самопробудили, they know their true self. те познават истинската си същност. Then God is a true self. И тогава Бог е истинската същност. Много благодарим. Малко ще допълня. Може да се каже, че Бог е знание без грешки, свобода без ограничения, светлина без сенки и Бог е създаден от Абсолюта, като една капка от Абсолюта, защото Абсолюта е недостъпен над всичко. Той е създал Бог подобие на себе си като нищото. Нищото означава целостта. Когато си нищо, Бог може да влиза в тебе. Когато си смирен, когато си нищо. Бог обича да работи в целостта на нещата, цялата преданост в твоята любов. В Христос му е лесно, защото Христос е създаден като цялост от целостта. Адам е разцепен на две. Там е много трудно да влезе Бог в съмнението и въпреки всичко понякога помага, но Бог се намира в пълнотата на нещата, в нищото, в истинската любов, в истинската преданост. И той е път към тази мистерия. Затова е допуснат. Бог е достъпен. Може да го познаеш. Абсолютно не. Към него няма път, но ако той те повика, това вече е друго нещо. Имаме въпрос. Как да се освободим от натрапчеви мисли? Предполагам, че по време на медитация. Може Гуру да отговори. As I said, there are 84,000 paths. Както Гуру спомена по-рано, има 84 000 The начина. technique that suits you best, that's good. Техниката, която най-добре ви пасва, е добра. Yeah. And again, your questions. И пак въпроса. Actually, when thought arise, Когато се прояви мисъл, you don't have to do anything. няма нужда да правите You каквото will и да е. liberate by itself. Тя ще се самоосвободи мисълта. The moment it manifests, the moment it appears, В it liberates. която в мига, в който се появи мисълта, тя се But освобождава. we cannot recognize this. Но ние не можем да We here разпознаем means това. the consciousness. Ние The означава consciousness do съзнание. not recognize this truth. Съзнанието не The разпознава thought тази liberates by истина, itself. че мисълта се самоосвобождава And because of that, и заради това ignorance to this truth, невежеството към тази истина, then the consciousness or the тогава mind, съзнанието или ума he's discriminating започва да разграничава and he's imaginating и започва да си въобразява някакви and as неща. if he has to do something. Сякаш съзнанието трябва да направи нещо. The moment he have to do something, В мига, в който си помислим, че then трябва да направим there are нещо с 84,000 мисълта, paths. тогава има 84 You can 000 listen to различни пътя. music, you can look at a candle,
Можете да you стоите can в chant the пустота, да mantra, you can гледате call the names of свеща, God. може да напявате мантри, може да повтаряте свети имена. But there's one very direct way. Но има един много директен начин. Once you recognize В мига, в който the nature of разпознаете your thought, природата на тази мисъл, it liberates by itself. и тя се самоосвобождава. Мисълта. Your consciousness is not divided. И тогава вашето съзнание вече thought- не е разделено. Arise in the pure consciousness. Мисълта се проявява в чистото съзнание. The moment you grab that thought, В мига, в който се хванете за тази мисъл, the one undivided, това едно pure неразделено consciousness чисто now is съзнание divided става разделено. and is created. И тогава казваме Now your създаден, mind is fabricated, конструиран ум. and you need to have techniques to liberate this. И тогава имате нужда от освобождение и значи имате нужда от техники, за да направите това освобождение. Then you can have many techniques. Тогава, както казахме, много техники има. Ще кажа нещичко. Лошата мисъл, натрапчивата мисъл е, каза учителя, куршум, изстрелян от дявола. Нейната цел е да хване твоето внимание. Ако ти хване вниманието, ти хваща енергията. Учителя казва, постави антипод. Например, аз съм съвършено спокоен. Тя почва да умира. Няма за какво да се хване. Тя иска съпротива, иска борба, иска война. Живота не е война и борба. Живота е дълбинен покой. Живота е дълбини. Веднага поставяш антипод на лошата мисъл. Хваща се за някаква светла мисъл. Светлите мисли са светли същества. Лошите мисли са тъмни духове от старите цивилизации. Заблужденията са същото нещо. В момента, в който почнеш да мислиш за Бога, лошата мисъл почва да се топи. В момента, в който почнеш да се молиш, ти се издигаш нагоре, или дълбоко дишане и молитва. Ти се издигаш нагоре, лошата мисъл до някъде върви с тебе и после тя отпада. Защото оттам нататък тя е като риба на сухо. Няма за какво да се хване и умира в себе си. Ако сметнем, че в една кофа вода разбъркаме водата, това е раздразнението, да кажем. Просто остави водата, Дзен казва, тя сама ще се избистри. Ако ти вземеш да я бистриш много и да разсъждаваш или да я храниш, може да стане по-лошо. Остави я сама по себе си, дай покоя си, прегърни я, тя ще се разтопи. Но изглежда, че е силна. Не. Ако й даваме енергия я храним, може да я направим силна, но дявола и лошата мисъл са слаби неща. Учителя казва, дявола е най-слабото същество в света. Не може да помести една сламка, ако Бог не иска. Когато говорим за техника, As I said, there are 84,000 ways. както аз казах, има 84 000 начина. Then the thought, И тогава мисълта, the present thought, присъстващата мисъл, by its nature, is чиято free. природа е But you свобода, don't recognize this. но ние не разпознаваме Then you това. have to create another thought, Тогава трябва да създадем друга мисъл, a fabricated thought, която вече е фабрикувана, създадена мисъл. So in this way, По този начин our thought is always something outside. нашата мисъл става нещо външно. Maybe good or bad, maybe holy, Добро, лошо, свято, it's няма значение, но е външно за нас. Now, just now, Guru have shared with you Току-що го разподели с in the вас meditation. в медитацията. Now you have to know the trigger of your thought.
Трябва да знаете происхода на Is it вашата something мисъл. from the environment trigger the thought? Какво всъщност предизвиква is мисълта? Нещо от средата The ли memory, или вашите спомени? your memory is affecting you. Тогава означава, че спомена ви Past влияе. memory. Миналите спомени. First thing is not to fight the thought. Pървото е да не се борите с мисълта. Return to the mother emptiness. Върнете се в майката пустота. Not to do anything. Да не правите нищо. I borrowed the concept from Uchitello about the Zen. Ще използвам концепцията от учителя за дзен, мъдростта. First is not to do anything. Първо е да не правите нищо. Return to the mother emptiness. Връщаме се в майката пустота. Hearing without listening. Слушане без чуване. A thought can come like an image, like a sound, like a feeling, like an emotion, like Мисълта a може да concept. се прояви като звук, като образ, като чувство, като идея. Yeah? So first is return to mother emptiness. Първото нещо, което правим е връщаме се в майката пустота. Hearing without listening. Слушане без чуване. Objectless attention. Внимание без обекти. Now, the Сега thought, the son, мисълта, return to звука the mother. се връща при майката. You just settle. И просто оставяте да се утаи. First part. Първата част. After return to the mother, След the като се son have to върне see the father. при майка си, сина, мисълта, сина трябва да види Mother бащата. here means elements. Father here means consciousness. Майка означава The пустота. masculine aspect. Баща, това е съзнанието или мъжкият аспект. Yeah. So the masculine aspect or the feminine aspect. Женският аспект, пустотата и мъжкия аспект, After осъзнатостта. return to the mother, След като се е върнал See сина the при майка father. си, вижда баща си. turn outer inner. Да обърнем външното The навътре. words that I use, Думите, които Гуру използва, there are few parts, yeah? има няколко части в медитацията, която е истинска медитация и може да я вземете outer от inner. Списание 8. Да Let me see. обърнем външното навътре. Hearing without listening, Слушане без чуване. see without form. So the Виждане seeing and the без форм. form, Виждането they и are always in формите duality. са винаги в You're дуалност. seeing me, you're seeing this place. The moment you are seeing Гуру, here, and виждаш if you are in цялото това duality, пространство. you have problem. Щом го виждаш Because така, като You страничен are seeing наблюдател, with your senses. имаш проблем, Okay. защото наблюдаваш през сетивата. So hearing without listening, Слушане без чуване. not to use your organs, Не but it's the използвате mind. органите си. The listening is Това in е the mind. вашия ум. Слушането е в ума. Objectless attention. Objectless. Внимание That без means it's обекти naked emptiness. означава, че това е гола пустота. Objectless Няма attention. форми, няма звуци, Naked цветове. emptiness. Тя е гола пустота. This is samatha. Това е шамата, тази техника. But you have to see the father. Но трябва да видим бащата. It's about the water. Water, when we И talk about water, това е водата. water means Когато говорим consciousness. за вода, това е съзнанието. now Съзнанието the тече. world appear И in your сега consciousness, appear света in your mind, се появява във вашето съзнание, Not във вашия appearing ум, to your а не senses. във вашите сетива. That is meditation. Това е медитация. Turn the world
inner. So the world Обърнете reflects света inward. навътре, Turn така outer че inner. светът Turn се outer отразява inner. в ума. You are Обърнете always- външното навътре. You are always using your senses. Винаги използвате, обичайно използвате So you're in the сетивата и сте в света. six И тогава сте в 6, Six 6, consciousness, 6. six sensory organs, Шест six objects съзнания. of the sensory organs. 6 сетивни органа, които са 5 сетива и мозъка, и 6 обекта на тези сензорни органи. Then you are in leakage. И тогава имаме изтичане. Then the evil is with you. И тогава злото е във вас. So from the environment, И така от средата, your body, that means your senses, тялото, to your mind. вашите сетива, оттам минавате в ума, връщате So обратно. that means turn the outer inner, or the world Това е reflects смисъла inward. да обърнем външното навътре или да обърнем света да се отрази в нас. So everything appear like reflections. И всичко се on the water. проявява като отражение върху Yeah, повърхността like на reflection. водата. Всичко е просто отражение Now като your повърхността mind на is like водата. ocean. И сега ума ви е като океан. The reflection is not born. И отражението не е It's форма. unborn. А не е родено, But we cannot извинявайте. То е say existence неродено. or no existence. Но не можем да използваме думи като съществуване и несъществуване. So now your consciousness is very clear. И сега имаме абсолютна яснота в съзнанието. Good thought, bad thought, enlightened Добра thought, holy мисъл, thought, лоша мисъл, they are just reflection. просветлена мисъл, свята мисъл, те са само отражение. so they are same. They have the same nature. И виждаме, че всички тези мисли имат една и съща природа. At that very moment, И в този момент your love, your compassion rise. вашата любов, Because вашето you see, why състрадание others don't see this point? възниква. Защо другите не виждат това? Then your love radiate. Тогава любовта ви се излъчва. So now, turn the inner outer. И чак тогава обръщаме вътрешното навън. So the meditation that we have done just now, the inner Медитацията, radiance която shines направихме outward. току-що, е вътрешната сияйност озарява навън. So your wisdom, your Вашата love мъдрост, radiate. вашата любов, това се излъчва. And the world first see your love. They don't see your света wisdom. първо вижда вашата любов, не вижда мъдростта. Да. But actually, Но всъщност there's no border, no separation. няма граница, Yeah, няма so- отделеност. This is what Guru shared with you just now. Това беше This медитацията, is one която way, but Гуру this is сподели quite. с вас. It's a technique. И Again, това е it's a technique. техника. So the Някаква son техника. returned to the mother. First part. Сина се връща при майката. After Това е returning първата to the част. mother, След като се върне в have пустотата to see the в майката, сина, мисълта иска да види баща си. then when they emerge, И когато the се mother появят, and the father merge. майката и бащата заедно се появят The inner radiance radiate out. и So вътрешното the сияние mother and the озарява father навън. now Майката и бащата сега emerge a son, възникват a thought. под формата на сина, на мисълта. emerge a thought. Проявява се Now it's a мисъл. divine thought. И това And from вече е that божествена thought, all мисъл. will appear. И от тази една мисъл целият свят се Then a body появява. appear. A divine body appear. И тогава божествено тяло се появява So that is също. how the mother, the father as one, Така and майката и the son, the бащата child в is one. единство But- раждат сина. But these three is actually one. Но всъщност и майката и бащата и сина, трите са всъщност едно. It is your nature. И това е вашата природа. Then in religious, you can see it in many ways. И в религиите това е изказано по много различни начини. But in spiritual, we don't say about
we would just say, okay, the feminine aspect, the Но по elements, духовния път ние не използваме The религиозни термини the или masculine практики. aspect, the Ние consciousness. казваме женски аспект, So пустотата, мъжки аспект, your body, съзнанието. elements, Така че вие, Your вашето mind, тяло, то е consciousness. от елементи и Then you appear. съзнание. Тези две неща. but you continue to change Но те непрекъснато се променят. because there is a changes of the energy of the elements. Защото това е природата на енергията на елементите. Да But се at the променят. very core, Но в самата сърцевина, в самата същност, there's nothing moves. нищо не помръдва. Yeah. This is just your appearance, a play of Това the е primordial само light. вашият образ. So the Само body игра It's just like на rays, изначалната светлина. like rays. И всъщност формите, проявленията са лъчите на тази светлина. Yes. Трябва да Ще се кажа нещо малко. Добре. Така, значи искам да ви кажа, че лошите думи и лошите мисли са същества. Изостанали души, те са от другия свят обикновено, влизат в така наречените живи, макар че кой е жив не се знае, но това е друга тема. Те влизат в живите и предизвикват. И някой път от две обиди може да има огромни последствия, защото човека има неовладян ум. Това е големия враг на човека. Човек е враг на себе си. Пътувам един път с един приятел, кръговото около автогарата. Двама опасни хора не изпреварват, да не казвам какви са, да не използвам такива думи. И те са виновни, но псуват и викат към моя човек, към шофьора. Аз му казвам, нищо, че те са виновни, кажи извинявай. Това е бойно изкуство. И изчезнаха. Казах му, ако втори път се бяха развикали и искат предизвикателство, още един път се извини, това е вече нокаут. Проста работа. Имаме един въпрос. Как музиката завладява хората по този магичен начин? Елиазар? Преди много години слушах много музика, в ученическите години. Хиляди дискове, пауър метал, епична музика, вдъхновена. Стигнах до извода, че има една музика, която истинската. При нея косата ти застава мирно. Просто бърка ти дълбоко, отговаря на твоя идея в душата, в духа. Говори за... Тоест, това, което имаш дълбоко в себе си, може да го чуеш някой път във вид на музика, във вид на тонове. Учителя казва, тоновете са живи същества. И ние направихме и такива дискови преди години с много дълбока музика, мощна, която ти качва енергията. Става нещо като зареждане с космическа енергия, но които знаят, но това беше преди много години. Но 8 диска с такава музика, но тя не е за всеки. Но който я разбере и влезе в нея, пък и сега прави много такава музика, както ти си истината и така нататък, където те призовава истината да станеш истина. Но това е дълга тема. Както е, ако иска да... Ники, Бани, бихте ли казали кога ще бъде вашият следващ концерт, защото има и такъв въпрос? Кога ви е следващия концерт и къде могат да ви слушат? Ами нямаме дата с Петър. Скоро ще на. Значи това е предизвикателство. Всеки от нас има много концерти. Аз ще имам тур с едни индийски музиканти, които ще дадат в България. Ще има във Варна, мисля, че на 8, на 10 в Пловдив и на 11 в София. Ще ви кажа една шега, която е музика. Война в Англия и
внука вика на дядо си: дядо, хвърлят бомби, бягай, давай да бягаме, ще бомбардират къщата. Дядото казва: чакай, не мога да си намеря зъбите. Абе, дядо, те хвърлят бомби, а не сандвич. И може би да завършим с това, че утре от колко часа? От 10 или от 10:30 на побитите камъни? Колко часа? 10:30. Всеки един от вас, който желая, може да се присъедини към една прекрасна инициатива, която е по вдъхновение на Ваджрагуру Йогитан. Зареждаме кристали и засаждаме в България на различни места, за да може тази енергия да преобразува енергията, която е замърсена от войните, които са били тук, от многото кръвопролития, които са се случвали, за да можем да живеем в мир, в разбирателство. И ако Ваджрагуру би искал да добави нещо. Very excited when she mentioned about crystal. Много се вълнувам, че тя Many спомена years ago when I кристалите. first came here, Преди много години, като it дойдох was в on the third България, day, and I mentioned to my student, I said, Bulgaria is such a beautiful country. споделих на мои ученици: България е people. такава прекрасна страна, мястото, But because this place хората, is too good, но това and място е everybody твърде wants this хубаво place. и всеки иска това място. Okay, so it has been a battleground. И тук са се водили много битки. Okay, so there's one good reason for us to do crystal И charging. това е една добра причина да правим for the зареждане на environment. кристали, за да подобрим средата. But there's second reason. Но има и втора причина. I told my student, I said, Казах на моят ученик: how come 95 to 97% of the Bulgarian, their energy, как their може relationship energy, 95 до They have 97% relationship от and енергията на problem. отношенията на българите да има проблем? На so взаимоотношения. second good reason, И това е втората добра relationship причина. energy, Енергията на взаимоотношенията. to improve their relationship energy. So the best is За да може family to това come, да husband, помогне wife and на kids to отношенията come, в to семейството, be да involved, to подобри be more семейната engaging with карма, this process да of могат crystal charging. партньорите, децата да бъдат по-ангажирани с този процес. So that is the second good reason. И това е втората добра причина. The third good reason, Третата добра причина, if you really care for ако others, наистина ви е грижа за другите, if you really cares for your environment, ако наистина ви е грижа за околната среда, your light will radiate. тогава вашата любов ще се излъчва. From there, И оттам God is in you, Бог е във вас and God's light and your light is one. и живота на Бог и вашият живот е едно. And this light will radiate И тази любов from Bulgaria ще се излъчва от България to the world. в целия свят. And this is the time now. И сега е моментът. So, for these three good reasons, И това са трите добри причини да правиме I told my зареждане на student, кристали. have to do this. This is the time. Гуру казва: трябва да правим това. And Сега му е it's времето. good, like a family, to be involved. И трябва семействата, цели семейства family, да се a включват race, you know, в това, like като лъчи, Not individual. не отделният човек. Да. Елязар. Дали Баво, как усещаш ти? Дали сега е моментът България да разцъфне? Тя в някои случаи е прецъфтяла. Но... Да. Искам да ви кажа нещо. Когато искате да помагате на вашите близки, най-бързото нещо, това е концентрираната молитва и мисъл.
Това е концентриран войн, който работи за помощ на човека. А истинското лекарство, най-истинското лекарство, това е, което излъчва сърцето на любовта към вашите близки. После може да има и други лекарства и лекари да свършат нещо, може и да не свършат, но това е номер едно. Излъчената любов, върховното лекарство. So come tomorrow. Така че заповядайте утре. Where is the location? 10:30 на побитите камъни. Да, ще ви чакаме там. И който желая, би могъл още сега да се вземе кристалче отвън. So we'll meditate in light, in peace, in love Ще медитираме в светлина, в мир Yes. и в любов. during the crystal charging. По време на зареждането на кристалите. Да. А сега можем още веднъж да се насладим на магията на музиката.